Друг сюжет. Да, само по нова говори Джок Пол Фриман в първия си ден на свобода. Австралийца се съгласи да разговаря с колегата Дани Тренчева. Пред камерата ни той обяви, че съжалява за смъртта на Андрей Монов, заяви готовност до животно да изплаща на семейството кръвнина. Вижте повече от интервюто на Даниела в видеото. Затвор Бусман си не са познали журналисти да ми снима там. И сега аз трябва да отивам да говорим с журналисти. И разбира се, не искам журналисти да снимат къде живеем, защото нали, това става въпрос за моя безопасност. Страхуваш ли се? Не, но нали, все пак трябва да взима, как е на български, предпазни мерки. Предпазни мерки, да. Това... Срещу кого предпазни мерки? От кого? От тези хора, които са направил това срамота по време на матч Англия срещу България. За първи път ходиш свободно по улиците? Да, не за първи път. Съм излизал три пъти отпуски от затвора. Да. Първият беше за 8 часа, 2016 година, после 2 дни и пак за 2 дни, 2017 година. Адвоката каза, че те е предупредил повече да не се движиш с нож. Да. Имаш ли нож? Нямам нож. Нямаш нож. Ама чакай, може би по-добре да казвам, че имам, просто да не съм нападен от тези гидки повече. Не знам. Но нямам. Много хора ще кажат, те пуснаха убиеца на свобода, както и го казват. Да. И вместо да се притесняват те, че убиеца на свобода, ти се притесняваш, че можеш да бъдеш нападнат. Ми не, точно притеснявам. Адвоката казва, че си успял да заделиш някакви пари, докато работиш, за да можеш да изплащаш присъдената от съда сума. Да, около 7000 лева, който е около 5 годишен труд в затвора. Около 7000 лева си заделил. А колко трябва да изплатиш, така наречената кръвнина? 1 200 000. 1 200 000? Да. Откъде ще ги вземеш тия пари? Имаш ли близки, които могат да ти дадат пари или да разчиташ на тях? Не. Всеки носи собствен отговорност. Така че всички наказания за мои деянието са срещу мен. Това също малко болен менталитет. Ако има хора, които мислят, че наказания за мен трябва да бъде носен, нали, то кръст, който аз трябва да носим, трябва да носи и семейството ми. Появи се информация, че имаш богати роднини. Нямам никакви богати роднини. Това е пълна лъжа и базиране на също тези легенди, че всички чужденци са богати. И същото беше споделено от жълта и кафаяло вестници, които просто са измизлици. Значи смяташ да работиш и да плащаш тия пари? Всичко каквото дължам ще бъде платено. Разбира се. Аз даже нямам избор. Всичко пари, които не е мое по права, е взет от частен съдебен изпълнител. Ако все пак има съдебно решение да те експулсират, да. Кой те чака там? В Австралия ли? В Австралия. Всички мои близки, всички мои приятели от училище, мое семейство, много хора. Имам, може би 20-30 братовчети. 20-30 братовчети? Не знам, баща не мога ти? Да проявим повече. Баща ми, разбира се, майка ми. Приятели на убитото момче казаха, че не са те видели, очаквали са да те видят, да се разкайваш, да съжалиш, да се извиниш. Да, това беше първия година в затвора преди 12 години. И съжалявам за смъртта на Андрей Монов, това не беше целта. Целта за мое участие в това битка, това не битка, беше нападение направо. Мое участие в това нападение беше в целта да спасява живот на някой, а не да отнема. Това каза убийца пред Даниела Тренчева. Красимира Карабашева, приятелка на убития Андрей Монов, е при нас. Здравейте! Изгледахте този разговор. Да. Какво мислите? Ами, че е много добре посъветван. За мен това е абсолютно опит от негова страна да изчисти имиджа си, тъй като той много дълги години, всеки път, когато дори са ходили да му взимат интервюто в затвора, в нито един момент не каза тогава, че съжалява. Сега изведнъж, когато нещата се обърнаха, има възможност той да си тръгне като свободен човек.
явно е много добре посъветван как да се държи и точно какво да говори, защото и самите му изказвания са абсолютно идентични с когото и да говори. Какво мислите, че се е случило, че той е успял да заблуди всички в, и в доброто си поведение, и в добрите си намерения, впечатлението, че се е поправил? В смисъл, че цялата система ли според вас е заблудена, да е той на свобода? Или просто законът е приложен с тази възможност, която се дава в него, да се лежи по-малко? Ами, доколкото аз се информирах още когато стана ясно, че има възможност той да бъде пуснат, неговото добро поведение реално не е напълно така. Той е имал провинения, докато е бил в затвора. Неща, които след това не са били отчетени или нямам идея реално защо при преразглеждането не са били показани като нарушения на дисциплината по време на излежаването на тези няма и 12 години, въпреки че навсякъде хората казват, че са 12 години, доста по-малко от 12 години са. Така че да, за мен е... Знаете, че когато човек иска да се покаже в някаква светлина, той може да се покаже в каквато и светлина пожелая. Това не означава, че той се е променил като човек. Сега, има такава теза, че справедливостта практически никога не може да възтържествува, когато има загубен човешки живот. Въпреки това, логиката е да се даде присъдата, която максимално може да бъде дадена и човек очаква тя да бъде изпълнена. Въпросът е, че ако на 11-та или почти 12-та година вие виждате и казвате, не виждаме разкаяние. И то не е истинско, ако го има. На 20-та ще го има ли според вас? Не, но смятам, че това е най-малкото, което може да се случи в този случай. Нека да не забравяме, че освен отнетия живот на Андрей, той близо смъртоносно ранява и друго момче, което за малко да също така не загуби живота си, което означава, че в някакъв по-лош вариант на тази ситуация можеше да има и две момчета, които по това време са били на 20-21 години. Много хора казват, нали, Джок си излежал младините в затвора, ами Андрей, той дори той не стигна до тази година. Кажете ни, според вас проблема в законодателството ли е или в приложението? Защото ние сме свидетели и на това, че този случай беше използван за решаване на други битки на върха на съдебната ни система. Обаче за вас близките е важно друго. Същността е друга, извън тези интриги. Къде е проблема в случая? Казаха, че има и други освобождавани по този начин, но там не се вдига толкова шум. Ами да, този случай се вижда и сега, че е доста използван и за, не знам, разчистване на сметки, за показване на надмощие, за предстоящи всякакви политически битки. Реално хората, които сме били близки до Андрей, които го познаваме по-добре, това, което искаме е просто да поне това наказание, което му е дадено, да бъде изтърпяно. Оттам нататък всичко останало разчитаме на съдебната система. Да, не са достатъчни тези 20 години. Ние това го казахме още когато беше дадена присъдата преди много години, но това той да излезе по-рано за мен е наистина необяснимо. Човешки живот толкова малко време ли струва в затвора? На базата на всички тези ваши наблюдения, включително и на факта, че тази тема се употребява и с друга цел, имате ли прогноза? Извън това, което искате, какво си мислите, че ще се случи? Ами, честно казано, не. Имам надежда, поне аз, че най-накрая нашата съдебна система ще се докаже като адекватна такава и ще поправи грешка, която наистина специално лично за мен не е важно по каква причина се е случило. Важното е да бъде коригирана и този човек да се върне в затвора, където да излежи присъдата си. Кажете ли накрая вашето познанство с Андрей? В кой период е? Какви бяха отношенията ви? Да, ами с него сме учили заедно в гимназията, врата до врата, така че доста добре се познаваме. Също така и в една компания сме излизали, ходили сме по въпросните мачове, в които се опитват да бъдат използвани. Не да се опетни името му, но да се представи в светлина, в каквато той не е бил никога. Всеки път, когато става въпрос за някой футболен отбор, винаги трябва да е някой много такъв, жесток хулиган, насилие и така нататък. Андрей никога не е бил такъв човек. Да, надявам. Разбрахме ви. Да. Много ви благодарим. Красимира Карабашева гостува в Здравей България.